Благодаря ви. А вие знаете, че Меглена Кунева обяви днес, предполагам, чухте от новините, че се оттегля от изборната надпревара. Тя съобщи новината днес на специална пресконференция. Лидерът на Движение България на гражданите ще ни гостува утре в предаването. Вероятно ще стане думи за тази програма със сигурност, но сега нека чуем мотивите и за оттеглянето от водаческите листи на Реформаторския блок. Преди тук да седне един добре познат за ваш човек, но ново лице на БСП, професор Иво Христов. Аз реших да не участвам като кандидат за народен представител на предстоящите парламентарни избори. Имам нова задача днес. Да дам път и подкрепа на млади политици с силна мотивация и желание да променят България. Аз оставам в политиката, за да дам шанс на много млади хора и компетентни. Сега в студиото тук е професор Иво Христов. Ще бъде водач на листа на БСП. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Как се променят нещата? Предния път ми гостува доцент Иво Христов, с когото анализирахме международното положение. Сега разговарям с професор Иво Христов, който се озовава на челно място в листите на БСП. Защо приехте поканата? Приех много трудно. Да, като ви познавам характера със сигурност. Приех много трудно. По принцип, аз вече имах възможност да кажа на друго място, че по принцип смятам, че интелектуалците нямат място в политиката като оперативни политици, а и аз не се изживявам като такъв дори в момента. По-скоро приех качеството си на, как да кажа, на експерт, който не случайно от гражданската квота ще се опита по някакъв начин да повлияе, доколкото това е възможно, върху процесите вътре в парламентарния живот, с който пък имам някаква друга представа, именно в качеството на експерт, тъй като съм бил такъв преди години. Като сте депутат, не може човек съвсем да е експерт. Естествено. Нали знаете, че трябва да гласувате решения на групата, решения, с които може би не сте съгласен. Нали знаете, че има и този вариант? Естествено. Как ще го преживеете? И как ще го преживеем? Той затова да има така наречения свободен мандат, не императивен мандат е въведен в нашето законодателство, още с Търновската конституция. Депутата представлява целия народ, ако не знаете, а не само конкретна бройка хора, съответно избирателен район. Това му дава възможност да запреценява едни или други решения. Тоест, той не е крепостен селен, искам да кажа, на парламентарната си група. Тоест, вие не изключвате варианта, ако нещо противоречи на възгледите ви, на гледната ви точка. Нищо не изключвам. Нищо не изключвате. Да. А ще кажете ли, Нинова ли ви покани? Госпожа Нинова беше така добра, действително да ме покани. Разговорът беше тежък, но в крайна сметка бях убеден. Това не беше първата покана, държа да отбележа. Не от нейна страна, по принцип. От БСП? И от БСП, и от други сили. От други леви партии, нали? Не само леви. Не ми казвате, че някой от дясно ви е поканил. Вие лявото и дясното сме имали, отново си говорим така. Ама за това да. Даже ще ви припомня, тук при предното си участие в предаването, дали успях да ги... Да. Вие имате така доста критично отношение към БСП. Помните ли нашия разговор? Не съм го загубил. Да. Си мислите? Пред БСП казвате, стоят сериозни въпроси. Партия на кого е? Партия на едрия капитал, на българската олигархия или партия на жертвите на олигархията? БСП носят огромна отговорност за тези 25 години преход. Това съвсем не означава, че българските десни са невинни. Но така или иначе. Изобщо казвате, че БСП да не мисли, че това, че Радев е спечелил. Парафразирам, да не чета толкова. Все още помня какво съм казал. И сега? Да. Подписвам се отново по тези думи. Можете ли да играете в този отбор, който носи толкова вини? Емпиричен въпрос. Ще видим. От друга страна, все пак някои нещата трябва да почнат да се променят. Единият вариант е, тъй като аз дълго време странях от политиката, въпреки че наблюдах в друго качество социално, имаше огромни критики към мене, защо един вид не се включвам. Аз само съм давал акъл, да цитирам някои мои критици. А от друга страна, когато пък по една или друга причина все пак реших, че човек трябва да участва, защо участва? Тоест няма угодие. Не, угодие няма, но знаете, че сега трябва да отговаряте и на политически въпроси. И е съвсем друго отношение към вас. Няма. Но искам веднага ясно да подчертая. Аз, колегата Тома Томов, Елена Йончева и други колеги, които ще бъдат там, ние все пак първо сме от гражданската квота. Тоест аз не мога да нося отговорност за вътрешно-политическите проблеми на БСП, организационни и всякакви други. Разбира се, щом сме се съгласили да участваме в тази листа, ние сме приели програмата предизборната и всички останали програми документи. Но трябва да гласувате тези решения. Това съвсем не означава, че аз поне за себе си, че няма да имам критическа дистанция по един или друг въпрос. Да, любопитно ми е, ако се стигне... Предполагам, че за това съм бил поканен. Да, за да ги дразните, едва ли? Не. Това показва, че все пак в БСП мислят
по-далече от, така се каже, от носа си. Това показва, че все пак те са готови дори да инкорпорират хората, чиято критика е градивна и основателна. И по-добре да имате такъв тип хора, отколкото да имате непослушковци, които да бъдат само машина за гласуване. Да, тя Нинова успя да изненада с няколко хода, така да се каже, наблюдателите. Най-хубавото те първо предстои. Най-интересното те първо предстои. Да. Може би ще гледаме наистина любопитен филм. Да. Но все пак, вие имате ли така някаква своя мисия? Усещате ли своя мисия в политиката? Това е гражданска квота, както искате го наречете. Оставете това. Вие ще бъдете и със сигурност ще бъдете, тъй като сте водач на листа, ще бъдете депутат от парламентарната група на БСП. Да, има мисия. И тя е свързана с преждеговорившия господин министър, който много уважавам. Тъй като така се състекли нещата, че съм се занимавал с наука и образование. И като университетски преподавател, освен това, дълги години бях и експерт към Националната агенция за оценяване и акредитация. Т.е. проблемите специално на висшето образование и на науката и културата са ми много близки. Смятам, че познавам нещата отвътре и смятам, че там проблемите са чудовищни. Те са системни. Те, разбира се, са свързани. Това е другата обсесия, която много тесни специалисти, технократи имат този базов дефект. Те си мислят, че сега като изсипим едни пари в някаква сфера, да използваме брюкселското клише политики да упражним там. Видите ли, върху една оперативна програма, ако може да ги упражним. Това щяло едва ли не някакси да поеме, това ще бъде локомотив, който ще подкара цялата композиция. Вижте, и образованието, и медицината, и всички останали системи, за които говорим, те не случайно са елемент от една система. Не логиката на елемента определя логиката на системата, а логиката на системата определя логиката на елемента. Той затова е елемент от системата. Било образование или правосъдие. Така че тия обсесии, дайте сега ние ще оправим корупцията в правосъдието, което разбира се, че е кауза пердута, погледнато взета сама за себе си. Ако е кауза пердута, то нищо какво ни остава, професор Христов? Остава ми това да ме слушате. Добре, ще ви слуша. Така че до хубаво място. Така че това, което искам да ви кажа е, че всъщност, ако вие нямате цялостна обществена промяна, не може да промените който да било от тия елементи. Нашата правосъдна система е в този дизайн и функционира по този начин, защото така функционира нашето общество. Нашето образование е по същия начин, защото то функционира така както е нашето общество. Когато нямате развита индустрия и наукоемки отрасли, които да поемат хора, които примерно да бъдат със съответните експертиза и качества, какво като наливате пари в системата на образованието? То не е система зато само за себе си. То е елемент от една много по-голяма верига. И от тук разбира се, че те са навързани тези неща. Тоест, вие трябва да погледнете проблема комплексно. Нямате ли комплексен поглед върху проблема, никога няма да решите частния проблем. Така е, но ми се струва, че ако не започнем елемент по елемент да променяме, няма как всичките на куп. Затова, ако има някакво, как да кажа, консенсус върху една промяна, е хубаво да се съсредоточим върху нея. Надявам се да има и аз... Но няма как всичко и науката, и образованието, и индустрията да ги оправим едновременно. Съгласен съм. И не мисля, че това е тясно партиен въпрос. От друга страна, забележете, ние навлизаме в много тежки турбуленции международни. Комфортното ни пребиваване под крилото на Европейския съюз свърши, такова, каквото беше доскоро. Беше създаден един модел 2007 година, а малко преди това с предприсъединителните програми, че те ще дават пари, ние тук ще ги крадем и така ще си живеем дружно. Нали? От време на време ще навеждаме скромно очи с поредния мониторингов доклад, който всъщност и Брюксел, и София знае, че няма никакъв ефект от него. Нещата стават много тежки и има преди всичко промяната в Съединените щати, промяната евентуално тази година с големите избори в Франция, в Германия, в Италия. Малко се объркаха нещата с Фиона. Да. Имаше един... Да. Нищо вие за вас добре, нали? Така, и поради тази причина, не, аз не смятам, че проблемите на Френската социалистическа партия са проблеми на Българската социалистическа партия и въобще проблемите на българския социализъм не са проблемите на френския. Едното е постмодерно общество, другото е демодернизирано общество, говоря за българско. Който знае за какво говоря, разбира какво казвам. Така че съвършено различни са задачите и оттам профила на едната и на другата политическа сила. Така че в този контекст ние трябва да погледнем и малко по-напред и по-далеч от егоизмите си и да видим ние като българи какво можем да направим, за да устоим своята национална общност на това правителство място. Нали знаете, че сте чели една от критиките към така наречените нови лица, всъщност вие сте нови лица за БСП, но възгледите са ви познати, тъй като сте много известни, и Томов, и Елена, и вие, че всъщност, особено вие сте човека, който показва, че БСП прави завой във външната си политика, че става много по-близка към Русия, гледа към Путин, много е критична към Европейския съюз. Аз съм представител на Путин, като БСП ме е поканил. Като един критик на Европейския съюз, на либералния възглед. А каква е връзката с Путин, че не можах да схвана? Подозират ви в симпатия към Русия, към Путин. Това лошо ли?
Не знам. Аз му отговарям. Тоест не Преди отричате. 2 месеца имахме същия абсолютно диалог, който в момента току-що проведохме. Хубаво е българските медии да влизат в час. Вижте какво все пак се случва по света. Путин и Тръмп ще се срещат, ако не се лъжа, другия месец, когато бъде голямата среща мисля, че в Берлин, ако не се лъжа. Може и да греша. Така че нещата се променят тектонично а пък приказките за неолибералния модел само в България още продължава да бъде устояван. Вижте какво се случва по света, вижте какво пише в сериозните интелектуални издания по въпроса за така наречения неолиберализъм. Пък и в крайна сметка не е нужно да ходите чак в Париж или в Германия, за да видите какво доведе неолибералния курс в България. Това, което в момента говореше с вас, господин министър. Това е факт. Руинирано образование. 57 висши училища има в България, вие знаете ли? При 5 милиона население. Какво е това? Ако не е организирана престъпна дейност в областта на висшето образование. Тук съм съгласна с вас. Абсолютно организирана престъпна дейност. Да, защото обаче ще ви обясня защо логиката е такава. Защото има цели райони в страната, които нямат никакъв друг поминък, освен около така създадените университети, които предлагат услуги от всякакъв вид и характер. Защото хората нямат друга алтернатива. И образованието има една официална, една скрита програма. Хора излизат от някакви филиали на някакви факултети, в някакви места. Ще излизат, госпожо Ризова, защото... И тези хора решават съдбата ни. Да. Едно време това беше анекдот, сега вече е реалност. Като знам къде съм инженер, ме става година на доктор. Право? Да. Точно така, да. Така, да. Добре, но все пак да се възползвам от вашата експертност и да ви попитам, с избора на Тръмп настава ли промяна за Европа и за Близкия изток? Самият Тръмп не е промяна. Има една обсесия, една фиксация върху личността на Тръмп, което, разбира се, не е ординарно, меко казано. Той е някакъв носител, изразител. В ядрото на западния свят има титанична битка между две крила за вида капитализъм, който ще се провежда от тук нататък, за вида социална, икономическа и политическа система, която ще доминира в света. Така че Тръмп спечели само едно от сраженията, но не е битката. И тази битка продължава и нейните демаркационни линии въобще не са вътре, само в американското общество. Те са в Европа, България, навсякъде. И така че, разбира се, че там ще бъде решено сражението, но в никакъв случай това не означава, че тази драма тепърва предстои. И тя е наистина, бих казал, титанична в много отношения. Ще има промяна на геополитическия вектор, ще има промяна... Как си я представяте? Или каква я очаквате, хайде, ако... Очевидно е, че новата администрация изоставя политиката на огромна, бих казал, пряка конфронтация с Русия, която ни доведе до война. Ние бяхме на вечерието на война, ако не знаете. Се ми се струва, че е силно пресилено, но... Не е пресилено. Почнете да четете. Ще видите за какво става дума. Чета? Повече. И второ, навсякъде сериозните и източни и западни издания говориха, че ние сме били, буквално в момента се разтягаме обратно от червената линия, тънката червена линия на сблъсък. Формалният повод беше Сирия, това, което се случва в източна Украйна, в Донбас. Това е опит да се катализира отново напрежение между двете велики сили, защото е ясно, че Украйна не е нищо друго, освен прокси сблъсък на Америка и на Русия. Тези неща ще бъдат решени. Вчера министър Лавров направи един анонс каква е руската визия за украинския казус. Сега ще видим какво ще каже държавен секретар Тилърсън по въпроса. Но мисля, че между двете страни на уравнението има повече общо, отколкото различно, въпреки опитът да бъде обяснявано обратното. Вие очаквате ли да бъде признат Крим за руски? До там може ли да се стигне? Това какъв проблем има? А защо признахме Косово? На базата на кой точно регламент от международното право? Когато ми отговорите на това въпрос, аз ще отговоря на другия. Добре, хайде следващия път продължавам оттам, където винаги съм на ваше разположение в експертното си качество. Благодаря ви. Ще продължим. Благодаря на вас, че отново избрахте лице в лице. До утре.